Номер 15, Венелин Филипов. Номер 3, Венци Боне. Номер 55, Георги Терзиев. Номер 77, Пламен Крумов. С номер 5, Николай Николов. Ники е много по-лен, има на 29 години, преминал през отборите на Левски Монтана и ПК Бананс. С номер 37, Жереми Попоре. Французин на 24 години идва от отбора на Страсбург, за последния сезон подписва 24 мача и 2 гола. Номер 18, Майкъл Темия. Годишният канадец преминава през отборите на Локомотив, Мездра, Левски и Калиакра. Па група има 22 мача и 3 гола, младежки национал на своята страна. Номер 21, Борислав Толчински. 20 години юноша на Левски преминава през първи отбор на сините Локомотив, Мездра и Несева. Па група има 10 мача. Номер 9, Дани Кики. В 23 години играва до отбора на Локомотив Пловдив, където има 77 мача и 8 гола. Номер 17, Крум Стоянов. От 17 години идва от състава на Черноморец Поморие, където миналата година записа 12 мача и 4 гола. С номер 50, Новак Йонов. Румънец на 23 години идва от отбора на Виктория Пранищи, който се състава в първа румънска лига. Номер 11, Венцислав Христов. За 22 години играл за отборите на Монтана и Несева. Това група има 29 мача и 5 гола. Номер 8, Родригес Асис. На 27 години бразилец идва от състава на Ботафого Сан Пауло. Номер 19, Ибрахим Ака. Този младец на 25 години идва от португалския Монталегре. Номер 39, Жагурта Камрун Жужу. Алжирец на 22 години идва от френския Гингам. Номер 22, Светомир Тонков. Номер 6, Тодор Паланков. Номер 10, Костадин Дяков. Номер 7, Георги Антонов. Номер 13, Мартин Тошев. Тази година в състава на Черноморец се завръща
Радостин Кишишев, който след успешна кариера в Тритекс, Бурсаспорт, Чартън Лиг, Лестър и Брайтън отново ще защитава синия екип. Треньорски етап на ръководите тази година е тази треньор Димитър Димитров. Помощници Георги Шаликов и Петър Колев. Треньор Венелин